Тук при мен не те пребия и да се падна тата на майка ти. Здравейте, аз съм Карина, тук при мен е Юлиан. Кажи здрасти, бе. Здравей. Да, на този път клипът се запише. Налия път не се запише. Но този път го отцепя в главата му, взема минигъна. Ама, Така ти е, бе? аз свършил. Отивам в базата. Отивай на Ада. Не е тука. Ама е минал през тука. Нема го. Мина... Ай! Ай. Да, надпред. Да. Добре, ти как снимаш на Майнкрафта, като на мен не ми дава? Ела сега да видим от тука. Те са двама. Ау. Казах му ела нея. Ела. Плеер гитна. Давай, Кари, давай! Дай минигън. Дай го. Дай минигъна, бе! Айде, дай го, бе! Мини от мене, бе! Мини от мене! Добре, аз си игра сама. Ай, просто ми дава минигъна, бе! Да, бе, един въздух. Сега ще му кажа, дай минигъна. Аре, бе, някой от мене. Минигъна къде е, бе? Сега си им взема мини от мене. Аз искам да му взема от него минигъна. Ела ми дай минигъна. Аз се опитам да го спра, ама не мога. Айде спри, бе! И аз нямам оръжие. Не е тук. Дай го, бе! Няма играе, съжалявам много. Чакай малко, искам се да му кажа да ме даде минигъна. Дай минигъна, бе! Дай минигъна.